На 8 юни ремонтна бригада на ВиК Бургас е отстранила авария по водопроводната мрежа в близост до вход 8 на блок 43 в комплекс Изгрев. За целта служителите на държавното дружество са разкопали градинката пред входа, изкъртили няколко плочки и оставили след себе си всичко ето така. Вече повече от 6 месеца жителите там настояват ВиК да си довърши работата, но действията им за сега нямат успех. Без последствия е и подписката, която са събрали обитателите на блока. Обадихме се на кметството на госпожа Динева. Обадихме се на шефа на кметството господин Андреев. Писахме писмо на ВиК. До сега 5 месеца нищо не е направено. Във входа живеят предимно възрастни хора, които нямат финансови възможности сами да си направят ремонта. Но това ли ще искам да ви покажа само какви разговори сме водили с всички възможни инстанции. ВиК се задоволиха да ни направят то, даже бяха ни загубили писмото. И се задоволиха с това да ни отговорят, че са приели писмото ни. Това е отговора на ВиК. И как е възможно това? Да нарушиш целостта на пътеката и да нямаш отговорност да я възстановиш. Дори не възразяваме за градинката, че я разкопаха. Тук бяха дошли с техника. Ние ще си оправим градинката, поне да поставят плочите. Ако има взаимоотношение с друга организация, то е негов проблем. Не е наш, на потребителите. А всеки месец идват, засичат и си плащаме водата редовно. Възмутително е, разстроени сме. В телевизия СКАТ сме показвали многократно подобни случаи. Практика е ВиК Бургас да оставя след себе си неотстранени щети по инфраструктурата след ремонти и няма сила, която да ги застави да бъдат почтенни към хората, които се плащат прескъпо за водата. Вината не е наша, оправдаха се по телефона от ВиК. Дружеството имало сключен договор с фирма Автомагистрали Шумен, която уж трябвало да извършва ремонтите след ВиК, но не си изпълнявала ангажиментите. Бе лаконичният коментар на дружеството.